Кучи на първо място. Прасе на 5. Крава. Това крава ли е? Не знам. Маймун на 9. Лисица 6. Мишка. Така. Лъв 2. Котка 4. Панда 3. 10. Ами добре беше. Една секунда. Нека да видим и това. Баш не. Може би предпоследното е така, защото имам 2 щупени кости на ръката. 1000 тум севър. 8. Кафтенца 5. Спагети 3. Бургер 9 вече. Фатакли, не знам, слагаме го тук. Суши. Салата. Спагетки. Ходоки на първо. Не, това го мразя, бурито. Първо. Добре за сега. Така. За сега е така. Можем да направим разместване? Не. Така, нека да видим още едно. Шопинг. Ау. И 36 на 35. Пас. Това не знам какво е. Чоколад. Пеянч. Дерево знам пеяч. Apple. Аз искам да се обличам.